Учител по българска история трябва да отсъства за един час, а точно тогава му било часът, който трябва да преподава на учениците българска история. Нямало какво да направи и отишъл и извикал байчето, който бие звънеца. Абе, ела тук, ако знаеш нещо за българска история, аз ще знам на българска историята, ама аз ще говоря на българска историята, ама не мога да говоря на... да сбъркаме нещо. Няма и да сбъркаш нещо, много децата ще разберат. Ари, отивай и почва. И ето как започва часът. Здравейте го, ученики! Днеска, че го запознаваме на вас, на българската историята, от 14 век до 20 век. Гелея, тук съм донесъл 5 потрет. Един потрет, 2 потрет, 3 потрет, 4 потрет, 5 потрет. Всичкото потрет има един човек, един потрет има 2 човек. Защо има 2 човек, ще казвам, после яга танка. Първото човек, виждате, Васил Левски. Българите са го предали, турци са го ебали. Това са го обесени. Другото снимка, виж до него. С големите му стаци, с големите бърда, с келемавките гръзват. Това не е поп. Това отцет Паиси. Написал бърста история. Написал така. Бърсто род, куро ще режем коста на род. И другото снимка, виж до него. С големите му стаци, без бърдата. Иван Гавазов. Написал под индигото. Който не го чел, домашно изпражнение да учва на зус. И другото снимка, виж до него. Един снимка до вече човек. Кирил Емитор на брат му. Написал бърз азибуката. Написал така. Абе въгъзе. Съката, пъката, мъката, ща ер голям, ер малък, уям. И другото снимка, виж до с перото гълвата. Поет революционер Христо Ботев. Събира 5 ашлако от румънското бряг. Ще перплува Дунава, целува майката на земя. Стига сърдата Дунава, зважда калъчката, вика, тоз гемийка моето ще става. Който ни дава, дрязвам гъбата. Чува капитан на сирена гащи. Дава гемийката, стига бърсто брак, Ботев стъпва българската земя, дига гълвата, бум, коршума на челото. Гълвата мира, другото може да живо не се знае още. Написал най-големата поезия за Амджик Димитър. Жив, той е жив, там блекана. Лежи та пъчка, селенцето кискин, кискин пече, раната кискин, кискин тече. Ще изтече кръвто, ще умре човек, бе. В един време идва вълк, лиже на рана. Майка еба, него ми лечи. По един време настъпва с нощи. Ме става тъмно гъзд и бръкнат, нема вижда. От небето с парашют пара 3 гъзел балерин. Чисто гол, много хубав. Само по едно пещи малче на предното гъз. Задното лъщина мисчината. Слежда пе Анджи Димитър. И не тъстата цилива. Другата ранча пър връзва, другата че прави другата работа. По един време Амджик Димитър се бужда. Ама курво крикърджат. Тя вика, пи кафе, слези. Ще оди, ще води пак на моето курчакаче. Най-големата поезия не записана за Шипка. О, Шипка, ти рида на младите дружинки, с път на врот на пружинки, турците долърват, иска да ги бъд. Солемон безумни сучи върхът пак и вика, търчете, там има Шипков мармалът. А че върхът отгоне с друг вик, назад, уй, ще ми да Шипков мармалът. И сега един виетнамец застанал пред една концертна зала и чете, че пише ВВШ. Весо, Венци и Шкумбата. Пита един до него. А прочавай си! Тука това, тука какво е? Той концертна зала, бе. А той е концертна зала, това вие, това какво е? Това е концерт, бе. Това са Весо, Венци и Шкумбата. А, вието, вието, те ко правят? Какво правят, бе? Правят смях, правят. А, тняк, а това тняк, какво е? А, тия трината правят големите шаци, бе. А, тия трината правят големите шаци, шаци. А, не искам големите шаци, искам голем кур. Виетнамец се оплаква, че неговата година съвпада с наш празник, който не е нова година.
в НАТО, във Виетнам, Нова година е на 2 февруари. А пък в България, във 2 февруари е празник на газо. Не мога да разбира защо нашата Нова година с празника на газо пада. Застава виетнамец на една бензиностанция с един Мерцедес и пита... Прощавайте, това бензиностанция ли е? Бензиностанция, не виж ли? Да, да, имате ли бензин? Има бензин, разбира се. А имате ли безплатен бензин? Как безплатен, бе, такъв нема. Как да нема? Тук пиете, моето детето пиете, има. А, бедуловен, бедуловен. Аз бърка, всичко ми е угадо. А това у главата, аз бърка, като главата много, много бърка. Сега да ми кажете, как мога да стигна до Варна? До Варна. Варна е чак на майка си у путката. Бе ти, майка си путката, писаме тук да се знае къде е Варна. Тръгва по магистралата, среща го катаджия. Документи за проверка. Ето документи за проверка, тук не те нашли, тук не те в България, че една битих мен, този мете не те моето. Стига плампа, бе, стига плампа, бе. За къде пътуваш? Аз отивам чак на майка ти упуцката. И ето виетнамец, който знае българската история. Аз съм учил малко и българска история преди да дойда тук и знам за българите какво представлява. Дайте дам даже и български малко знам, нали? А сега българската история каква е? Преди 12 години имало едно правителство, имало един Тодор Живков. Всички викали, че много лош човек, други викали, много добър човек. Обаче не се знае дали добър или лош човек, то трябва да се докаже. И така да ви кажа сега, едно време Тодор Живков е казвал така, аз ви дам да идете и да пиете, ама не има говори. Който мълчи и слуша, яде и пи, и му не има нищо. Ако вземе много да приказва, угадо. новото правителство преди 12 години, когато вече Тодор Живков го няма, направило нова тактика. Първо угадо, по-добре къде ще отида тя. Затова на всички българи по целия свят има угадо. Двама шопи отиват на море. Един е си фанал едно гадже, вкарал го вътре в морето, прегръщат се, целуват се, само главите им се виждат. В това време идва една вълна, удра ги и ги обръща наопаки. Шопа държи здраво, изправя, изважда над водата, тя каза: Ах, сигурно много ме обичаш, как ме изваги да не се отдавя? Ай, аз ще я те пущам, дали ме държиш за куро? Я те знам къде ще го отнесеш. Един отива на доктор. Докторе, добър ден, не съм добре с газо. Ануса искаш да кажеш. Ануса не знам, ама газо ми е зле. Анус и това, което го казваш, е едно и също, обаче аз съм културен и затова не казвам гъс, а ти го каз. А, значи газо си е анус, а, така ли му викате, добре? И какво му е? Епа, кво ти кам, значи развалене. Мамо развалено бе. Еми, кво ядем, това сарем. Ти кво искаш да сареш? Епа, ярем картофи, сарем картофи. Ярем боб, сарем боб. Ярем зеле, сарем зеле. Е, ти кво искаш да сареш? Искам сарем лайна като ората. Я аз лайна по сири, лайна бе тия, бе майка. В публичен дом влиза гражданин и казва: Добър ден. Имате ли тука някоя, която да е заразена от сифилис? Моля, тук това е чист дом, бе, как сифилис? Няма такова нещо, всички се проверяват. Ама нямате нито една от сифилис? Няма, бе. Епа, тогава я си одим. Чакай, чакай малко. Ти какво искаш сега? Искам се заразим от сифилис. И защо? Да заразим жената. Ей, какво ще спечели с това? Тя ще зарази кумшията пеш. Он че зарази жена си. Она че зарази па другия комшия Колю. А Колю ори с две ученички. И че зарази ученичките. Е, добре, ама ти какво ще спечелиш? Е, как не ме спечелим, бе, глеса? Той като зарази ученичките, те отят си един депутат. И че заразат депутат. Е, и?
И той депутат сега, че вкара сифилиса в Народното събрание и то, че има депутатски мандат, то сифилис. Ей, какво ще стане? Еми, какво ще стане? А той като влезе вътре, ще зарази една депутатка, тя ще зарази друг депутат и така цялото Народно събрание ще зарази от сифилис. И защо искаш да го направиш? Епа, да почнат депутатите разсъждават с главите си, а не с куровите и путките си. Младеж се оплаква на приятела си. Ко направиме, врач? Ко направиме? Три жени водим у нас и се готини, се убави. Искам се оженим, майка ми ни ги арес. Ко да направим така, че майка ми да ги арес? Ами виж какво, защо не вземеш някоя, която прилича на майка ти? А, тата баща ми няма да арес. Възрастен мъж хванал младо гадже, завежда го в парка и казва: те сега сваляй гащи и почва. Миш, какво ще правим? След като се съблякла, той погледнал, че не му станал. Я, моля ти се обличате, че май некои идва, че ни фана. Ара, мръднеме по-навътре. Мръднали по-навътре, аре, пак легай сега и виж какво става, пак гледа, че не му става. Аре, ставай да бегаме по-навътре, защото май пак некои идва. Трети път отива, тя се съблича, той пак казва: май някой идва. Ами, аде носа двама, един да и бе тебе, един мен. Дете се връща от училище и казва на майка си: мамо, днеска учихме за животните, за семействата на животните. Животните са като хората. Например, кравата, бикът и теленцето. Значи, мамо, сега ти си кравата, тати и бикът, аз съм теленцето. Малка грешка правиш, моето момче. Бика живее през три преки, а баща ти е вол. Мъж чука на вратата, жена му се обажда отвътре. Ох, извинявай, ама не мога да вляза, не мога да те пусна, защото съм гола. Кво като си гола? Аз съм сам. Да, ама аз не съм. Старец минава покрай една градинка, излиза една проститутка и му казва: айде, дядка, намалихме от цената. Много ефтино е сега. Та гляда на ме! Аз съм пенсионер и съм католик. Е, за пенсионери само ако са езичници. Жена отива на лекар и казва: докторе, нещо гърлото не съм добре. Чека, погледна, нямаме. Сливици! Вадиме и ги фърляме. Тук гърдите нещо, ето така в средата нещо ме буде. Момент да видя, така. Злочка, вадиме и фърляме. И тук малко стомаха долу, ниско, вдясно. Я да видиме. Апандисит, вадиме и го фърляме. Нещо друго се оплаквате. А, не, не, путката не ме боли. Жена се моли на мъжа си: стига пи, бе, стига пи, бе, престани, бе, погледни се на какво приличаш, бе. Може и такова нещо, бе, да знаеш, още утре отивам се развеждам за тебе, ма може и такова нещо. Погледни се, искам един път да та видя трезвен. Ама един път да видя трезвен. Ако ме видиш трезвен, ще се разочароваш. Ако знаеш тогава как ми се пие. Селянин вика на комшията си: комшо, абе, моля ми дадеш две кофи вода от твоя кладенец. Може, бе, колкото искаш, толкова взимай. А че моли 50 кофи. Защо 50 кофи, нали си имаш кладенец? Той ще да падна от кладенеца, па той е плитък, а сигурно една е жадна. Абе, аз сега не знам дали знаете, съм голям ловец.
Та понеже. Какво казваш? Ебе, казвам, съм голям ловец, бе. Ти пък какво се интересуваш? Не, не, просто се интересува, как питах. Ебе, аз съм голям ловец, то не съм само аз ловец. То като почнеш по наследство, се предава от мен почва. Как от тебе? Е, да, не, защото аз съм ловец, де. То като ги започнеш, баща ми беше лучия, дядо ми беше лучия, баба... Баба ти? Е, баба ми не беше, ама беше мераклика и тя, де. Направи дядо ми баща му, помня. Помниш? Е, мога съм забрал, то отдавна беше, де. Ама се спомням, че с него бяха ми на лов веднъж, направи дядо ми с баща ми, на лов за зайци. Вървим така и по едно време виждам един път пъдък. А в това време гледам горе един орел. Фърчи високо, мътни един заяк и не се види. Е, добре, не, вие как го виждате, като не се види? Ние сме ловци, знаем как да гледаме. Ние ловците виждаме, като не се вижда, не ма прикъсвете, защото се забравя за какво лъж, а разправям. И дядо ми вика, гледай сега, кой ще го направя орела, като се прицекна, че орела се обърна нагоре с краката, почна да пада надолу, аз го чакам с един чувал отдолу, взимам го и заминавам. Чакай, чакай, а заека? Той е заека, продължи си фарчи, не само орела. Само орела, не трябва и хищните птици ващани. Обаче, ако не беше кучето... И куче ли имало? Кучка! Парашкия се казваше, Бог да я прости. Ама ние кучка, ами кучилище! Тръгваме и веднъж на лов за пътпъдъци. Сега пътпъдъка фърчи отгоре, ние го дебнем отдолу. По едно време кучката спря под едно дърво и почна да рови дупка. Викам, кучко, не дей да ровиш, ма? Тя вика, не шаровя. Чакай, бе, твоята кучка говори ли? Не, бе, тя не говори, ма аз се разбирам, кой иска да кажа. Не се разбира. Рови, рови, дупка е скупа половин метър. Чай сега, половин метър едно куче да изкупае. Е, може един метър да беше, бе, де да знам така. Ама таман да е дъпна за опашката и тя излезе. В муцунката си държи едно черепче. Още щом го видях, знае го, познай, викам, той е черепът на Нерон, защото аз съм голям гинеколог. Археолог искаш да кажеш. Да, не, археолог, гинеколог, гинеколог, то се едно също, все по дупки са бъркали. И гледам едно черепче, викам, той черепът на Нерон. Не може да бъде. Малко черепче, викаш. Черепът на Нерон е бил много голям, така че следователно и главата и на Нерон е била голяма и черепът му трябва да е голям. Да, не, ама това е черепът на Нерон, гато е бил мъничек. По време на секс мъж в субливния момент почва да вика. Мали, кво си путка, ли, ли, кво си путка? Мали, мали, кво си путка, ли, кво си путка? Кажи нещо и ти, ма. И ти, и ти, и ти, и ти. Депутат решава да даде работа на безработен. Среща един безработен и го пита. Ти безработен ли си, бе? Безработен съм, врач. А искаш да работиш? Искам, врач. А какво мога да правиш? Аз съм косач. Косач ли? Значи можеш да косиш. Можем да косим. Я да ти видя косата. Ето я. Ми тя дефектна, бе. Ми тя остра само от едната страна. Трябва да направим ефективен труд. Значи от другата ще наостриш. Значи налево косиш, надесно косиш. Да нема праси. И после сено събираш. Даре, после като го съберем, сеното се върнем да го съберем така на купи. Нема да ги е работи. Трябва едновременно всичко да се прави. Е, това гребло ти го завираме в газа. Значи налево, надесно и влачиш отзад. После се разкарваш. Ой, господин депутат, оти ми не сложи ни фелер на курата, работи ми нощно време. Трима рибари ловят риба. Един я казва. Мала, мала, ако знаеш моята жена, каква е грозна, ако беше тук, една риба не беше фанен. Всичко бега от нея. И що я търпиш? Епа, по ти кам, знаеш ли, тя е грозна, грозна, ама па за сметка с това наш, каква е тъпа? Втория казва, а, моята каква е грозна, кучка, котка, всичко от къщи избега, нема нищо, брат. И що я търпиш? Знаеш, каква ти глисти има, бе? На шаранкал, бе! Третия казва,
Мота пък ва грозна, като смъртта, братче, аз не смем да покажем. Е, колко е грозна. Трябва да я видите, иначе няма разберете. Трябваше дом да я видиме. Отиват в тях, то отваря един капак на мазето и казва: Пено, излез! Да слагам ли чувала на главата? Няма тъй бъма, ще показвам. Бабичка влиза в аптеката. Е, добър ден! Имате ли антилягра? Кво, бабо? Антилягра! Как ба антилягра, бабо? Няма да говориш. Имаме само вягра. Антилягра нямате. Ма нямаме, бабо. Антивягра, като ние пиеш. Е, твой дядо вчера дойде и си взима вягра. Да, де, той взе. През нощта, като е, на им се надърви и умря. И сега искам антилягра, да мога му затворим ковчега. Директор си купил нови обувки, влиза в завода, среща го счетоводителя. Здравейте, господин директор, какво правите, как сте? А, какви хубави обувки, от каква кожа са? От ягуана. Леле, какви красиви обувки. Най-честито, здраве да си ги носите. Среща го касиерката. Е, добър ден. Ау, господин директор, леле, какви хубави обувки. От каква кожа са? От ягуана. Ай, честите са, дай си го носим. Среща го деловодителя. Здрасти, господин директор. Сега искам... Ай, какви обувки, мале, какви обувки. От каква кожа са? От ягуана, бе. Писнало му накрая, отива портиера, го среща. Добър ден, господин директор. Ей, какви обувки, от каква кожа са? От путешка кожа. Ей, тата, няма скъсване, да знаеш. Арменец влиза в еврейски магазин за перални. Добър ден, колко струва пералната, която виждам в момента? 500 лева. И днеска е понеделник, даже мога да ме замлим на 450 лева. 450 лева, това се пак са парички, така, 450. Добре, добре, ще направим на 400. Ще направя на 400, това са пак, така са доста парички, не се замисляй, бе. Днеска е понеделник, така че на 300 лева ще я дадем. На 300 лева вече е по-друго, обаче пак е така, никак си... 300 лева, как са дама, то трябва бъркнеш от джоба. Добре, 200. Абе, аре още малко така, намали. 100 лева ти я дам, бе. 100, ама ти знаеш ли 100 по един, като ги наредиш, каква голямата бе. Аре, бе, ще дам за 5 лева. Два броя, ако обичаш. Депутат води едро куче, среща го един и каза: Здрасти, къде е страна с това магаре, бе? То ще е едро, ама не е магаре, това е куче. Кой говори на теб, я говорим на кучето. Мъж казва на жена си: Ако още една вечер ми откажеш секс и не ми дадеш да те ебем, ще си ванем куро, ще го отрежем, ще го отвърнем от прозорица на котките. Кумшийката отдолу се обадила: Няу, няу, няу. Мъж казва на жена си: Жена, ква та цепка ча догора така на крако отстранима? Еми да ми се вижда прасец. Що не сложиш отпред, се види кочената, ма ти. Старец седнал, извадал си кура, плюе, лепи. И ми какво става, кво го плюеш? Гледам го, къде издишава, где си леко. Световен форум на рационализаторите. Участват, както винаги, американец, англичанин и българин. Англичанина вади една машина и казва: Вижте я тази машина. Слагам в нея слама. Слама. Виждате ли колко слама сложих? А сега вижте от друга страна какво ще излезе. Почва да излизат платове, ризи, чорапи, гащи, нощници, пердета. Виждате ли всичко това? Сега да видите, че машината има обратен ход.
Всичко това обратно дайте в машината, пускат ги обратен ход на машината и от другата страна излиза пак слама. Американец е казал, ще знаме българ, но чека му покавам аз. Сега вижте, кога това е неодушевен предмет. А ние взимаме одушевен предмет. Та свиня, виждате ли. Сега, фърляме у машината, е от другата страна, гледай сега, какво ще излез. Кебабчета, кюфтета, пържоли. И ако нещо не ви хареса, е сега не, давай ги обратно. Обратния ход излиза пак жива свиня. Българин рекол, а вие какво сте направили? Това рационализация ли? Чай ви кам я. Гледца, при нас ние взимаме нещо, което нищо не става от него. И правиме нещо. Например, сега тази свиня, може да я заколим, си издем, когато я връщаме налево, па надесно. Па тази слама, ако не мога направим да плъща на кравата, уначе и жаде, и че даде млеко. А ние взимаме нещо, което не се ползва. Е, какво взимате? Взимаме ново едно. Като го фърлиме нагоре, стане депутат. Като падне долу, паси е лайно. Дете пита майка си. Мамо! Какъв е този празник, 1 април? 1 април, моето момче, това е... 1 април е ден на лъжата, на този ден се лъже. Защо ме питаш? Защото Чичо Колю каза, че в Народното събрание всеки ден е 1 април. Мъж с чалма на главата седнал до една кофа за буклук, мръсен, гладен. Минава един полицай и го пита. Абе, ей, като те гледам така, знаеш, че ми прилича един престъпник Бен Ладен. Не, аз не съм. Аз съм Бен Гладен. В баничарница влиза един борец. Добър ден! Ако може, една кифла с боза. Съжалявам, но нямаме боза. Добре, тогава баница с боза. Ма нямаме боза. Добре, тутманик с боза няма ли? Нямаме боза. Добре, е, като нема, нема. Дай една боза, я си одим. Майка се вози в трамвая и храни детето си. Айди, мама, изяш това кебапче. Нища на мамо, нища да ям кебапче. Майки бе, мама, виж тази бабичка, дето изседнал там в трамвай, как та гледа, вземи, ще го дам на нея да го изде. Нища на мамо, нища да ям кебапче. Ще го дам на бабичката, изяш го, ти трябва да ядеш, ти ще останеш гладен, бабичката ще яде. Нища на мамо, нища да ям кебапче. Бабичката се обадила. Айде, ако ще го идеш, аз го. Четвърта спирка изпускам заради тебе. Един човек имал лек дефект в говора. На всеки 2-3 думи по навик от малък свикнал да си прави пс. Това нещо му пречи, защото като среща някой приятел и му каже: здрасте, пс, ко правиш, пс, ке страна, пс. Хората му се смеят. Той решил да го премахне. Отива на лекар, обаче влязал в болница за трудоустроени доктори. Всички лекари и те имали по някакъв дефект. А, докторе, пс, имам един дефект в говора, пс, но ми пречи, моля го, премане, пс, като станем на събрание в работа, пс, и като кажем господа, пс, и те бегат. А лекаря му отговаря: е, вижте каква е... Да ви кажа право, аз няма да мога да ви помогна. Тъй като съм скоро в тази болница, но ви не се отчаявайте. Шутиме при моят колега, може би той ще ви помогне. Отиват при колегата и той също казва: но съжалявам, че няма много да ви помогна, тъй като аз в тази болница работил толкова години, но до сега такъв дефект, като вашият не съм виждал, но вие не се отчаивайте. Ще отидеме при професора, може би той ще ви помогне. Отиват при професора, възрастен човек, посреща ги в луксозен кабинет и дава диагноза. Бъднат приятен момент! Там така правите, може да ми помогне! Бъдя бъдят приятенията, бъдят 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 бъдят
Идва сестрата. Обърнете се. Съблечете се. А така. След един месец пациента идва при първия лекар на контролен преглед и лекаря го пита: как се чувствате? Оправихте ли се? По-добре ли сте сега? А, докторе, да ви кажем, сега се чувствам малко по... Както знаете, в момента на мода са рап певците. Ето един рап певец, който влязал в тоалетната, спряла водата и бързал да излезе, да не му мирише, но пък се заключил и изчупил ключа на вратата, не мога да излезе от тоалетната и почнал: да тебе, майката, тебе, врата, тебе, дебе ми миризмате, ей, бе, мати, че ме, че те разбим, значи, мале, че те разбим, значи, ма врата, ма идем, мали, мама, ма ти дебе, няма ли кой че, бе, бе, не е та майка, бе, аре, бе, да ти еба, майката, бе, аре, бе, аре, бе, аре, бе. Разбива вратата, жена му го посреща, отсреща, той казва: гледай, ма колко време чукам, тука ти не ми отваряш. Откъде да знам, аз мисля, че правиш нова песен. Управител на един магазин нел нов продавач и го следи да види дали е добър търговец. Вижда, че продава кукички за риба. Ето бе, господин Елиеса, тъс кукичка виждаш ли я тъй? Както я виждаш тъс кукичка и тъй? Значи да ти кажа тъс кукичка, слагаш едно червиче, като го слоиш и като го скараш на водата, такова парче риба излиза. Даде, аз ще го вкарам, ама как ще го изкарам? А, чакай сега, за да го изкараш, трябва да купиш влакно, момент сега. Я дай тук, ето и ново влакно. Значи това влакно го вързваш тук и тогава червиш. И така ли са, така ли да го дърпам? Чакай сега, бе, ще купиш и пръчка, бе, пръчката тук. Я дай една пръчка, е тази пръчка. И е с тази пръчка, като я вържиш тук, ама и на макара трябва. Чакай сега и макара ще купиш. Ай, ще купиш? Еми ще купа. Ате, кое е макарата сега? Ате, като го навиваш и правиш и ловиш. Обаче сега и на пръчка, само то няма свърши работа. Вземи 2, 3 или най-сигурно 10. Еми ще взема, що му трябва. Ама разбира се, бе, то 10 са по-сигурни. Слагаш ги и чакаш. И прав ли да се да? Има столчета, я 10 столчета ще вземеш. Еми, еги, бе, ме те кой им плащат, не ще струват. И на столче 50 долара. Така, до тук е готов. Добре, искам да ви питам само, ако случайно се закачи влакното в някои храсти. Влизаш в водата и го вадиш. Обаче, нали ако е студено, ще изтиниш. И ни бутуши ти дам сега за дълбоко газене. Еги, тя с бутуши 50 долара. Ето, взимаш бутуши, ти влизаш, вадиш. Ами, ако ми стане студено така... ако стане студено, имаме такива, бе, чували, спални чували. Я дай един от 60 долара. Ето, с чувал, влияш вътре, няма студ, няма нищо. Влияш, може да си остане чувал. Да, ако завали дъжд, не пропуска. Ако завали дъжд, вече има друго, бе. Ето палатки, гледай са. Те са 60-70, най-добрия вземеш от 150 долара. Нова палатка, вземеш, влияш вътре с палатка, бе. Тоест палатка е най-добре. Да. Взимам палатката. Точно така, палатката взимаш. Ама сега, доста работи така взеха. Няма къде да ги сложа, как ще ги носа до нас? Ето ли маркета продавам. Едно ли марке взимаш, от 150 до 300, ай от 280 долара. Това ли марке, слагаш багаж и заминаш. Абе, ти хубаво ми даваш ремарке, ама аз нямам кола. Еги джипови така са продават тук. Един джип Subaru си взими, те са най-убеди, защото има един от 18 000 долара, има един от 30 000, има и 50 000. Взими от този, този джип го взими, закачваш ги, взимаш ли го? Еби, взимам кола, бра. Така, е, това е. Добре, сега
с това снаряжение, което купих от тук, мога ли да отида на река? Можеш, бе! На Дунава? И на Дунава можеш! На морето? А, на морето не можеш! Чакай се! На морето взимаш ремаркето, взимаш колата, отиваш там с всичките си принадлежности и там трябва да вземеш на лодка. Ама ако вземеш лодка, вземеш се обърнеш, се удавиш, по-закавиш, нали? По-добре и на яхта вземи. Е, 100 000 долара, кога му плащаш? Взимаш една яхта и заминаш. Взимаш ли я? Еми, взимам я. След като купил всичко и си заминал, управителя на магазина идва. А, братче, кога ти имаш ясна, бе? Абе, как го накара то от едни кукички, да раземе си яхта и това и това? Аз направо със ясна, бе. Ама не бе, той не дойде за кукички бе, той дойде за дамски превръзки. И аз му казах, бе, той женатикът няма да мога да и бе, що не отиш за риба. Така почна приказката. Двама шопи отиват на море, единият цял ден сваля гаджета, другия не може да фана нищо. Оре, врачи, оре... Искам да питам, как ги сваляш тия гаджета, бе? Всеки ден не беше различни, я не мога фарям нищо. Как ги правиш тия работи, братче? Има една тактика, братче. Гледай сега, взимаш един по-голем картоф, слагаш го в банските и всичко се лепи по тебе. На другия ден нашия с картоф обикаля цял ден плажа, всичко бега от него вечерта. А, приятел, що ме излагава? Преди поне не бега, сега бегат от мене. Забравя ти каже, бе. Картофът се слага отпред, а не отзад. При доктора. Докторе, ставам събаля, гледам тъщаците ми сини. Е, от кво? Ме не знам. Чай ги прегледам. Сини. Наистина са сини. Глеса, е тия апчета ще дам да ги изпиеш, може да се оправят. На другия ден идва. Докторе, паса сини. Не става, братче. Паса сини. Да, да видим. Слушай сега, това е опасно, мога да умреш. А, не е хубаво така, трябва да оправим някакси работа. Е, добре, докторе, какво трябва да направим? Еми, за да останеш жив, трябва да отрежем кура. Е, докторе, защо бе? Иначе ще посиневат още повече, посинеш цели и ще отидеш. Е, па що им трябва? Отрезал му го, след два дена то пак и... Добре, доктор, отрезаваме курата, шансите ми са пасили. Абе, ти що не провериш дали дънките не ти пускат? Цигански оркестър свирил преди 10 ноември на БКП. Сега не знаят дали трябва да свири на СДС. Събрали са циганите. Абе! Като свираме на нещам да свирим са на тия. На БКП-то си я на СДС-то, чем да свирим. Не знам, че идиш да питаш в СДС-то, бе. Отива той и се връща. Не мож. Казаха, щом сме свирили на БКП, на СДС нямаме право да свирим. Абе, циганин, ти що ни злега, бе? Що ни каза, че не сме свирили? И как да слъжа? Те същите познават ме. Дежурен полицай застанал във влака, следи купетата, вижда едно тъмно купе, пуснати пердета, заслушва се и се чува отвътре мъжки глас. Не си стискай краката, ма! Не си стискай краката, ма! Отпусни краката, ма! Отпусни ги, ма! Мале, тука сигурно става изнасилване. Чекай да им какво че стане са по-нататък. Отвори си краката, ма, тебе, ма! Отвори ги, ма! Ще ми щупиш от чулата, ще ти ба путката майна. Мъж прочел във вестника обява. Тука перем без сапун. А, ето та обява уба. Погледнала адреса, отишъл на същия адрес, обаче вместо да се качи на втория, отишъл на първия етаж. Отваря една врата и гледа един вътре си прави чекия. О, извинявайте, сигурно съм сбъркал вратата. Понеже тук някъде пише, че перат без сапун. Без сапун са пере горе, а тук е бен без путки. И още един чекиджия в централната бана, пълно с народ, той си прави чекия. И идва един, не те ли срам, бе, какво правиш? Ти ли че ми кажеш с каква скорост да си мием куро, бе? В едно село...
кмета събира всички селяни и им казва: селяни, да знаете, в нашето село са кацнали извънземни. Да знаете, те са зелени с големи очи. Значи, като видите такова нещо, веднага почва да му говорите много бавно. Да мога да ви разбере, да влезем в контакт с тях. Бай Иван тракториста оре, в това време в храстите вижда нещо зелено, си спъкнали очи. А! Я съм пръв го видех! Моля, пръв го видех! Сега че му влезем в контакт, че му влезем с контакт. Така, с него. Добър ден! Аз Иван! Тракторист! Оре! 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 А ти? Това мълчи. По-бавно трябва му говори. Добър ден! Аз тракторист! Оре! Оре! Иван! А ти? Другото се обажда. Ете! Горски! Сере, сере, сере! В аптеката влиза младеж, след него е виден старец. Добър ден, ако обичате една четка за зъби, да си повярайте 50 стинки. Вие, дядо, и вили четка за зъби? Не! Вземи няко мой зъби за четка! Двама шопи си говорят. Кире, ти разбрали, що че стане, бе? Що че стане? Епа, разбрах, че сите престъпници ще ги тепат на стадиона, както едно време е правил Пиночет. Е, браво, бе, добре, че я не станах депутат. Депутат се връща от тежката си работа, жена му го посреща на вратата. Скъпи, да знаеш как ме беше стран, докато нямаше много престъпници, убийци, разбойници ходят по улиците и беше ме страх, даже бях написала една бележка на вратата: вход за престъпници строго забранен. Ама после го смъкнах. И що го смъкна? Еми, сетих се, че ти няма откъде да влезеш. Шоп седнал в кръчмата, пие си ракийката, при него идва един приятел. Абе, брател! Каже, слушай са, така че извиняваш, ама я нямам пари, така да черпиш на ракия. Как ще черпим на ракия, бе? Какви ще работи, бе? Ракия ще черпим. Вземи си пари, купи си и пий. Не, бе, не може ма почерпи са, гледам, са приятели сме, познаваме са толкова време. Та така на ракия нищо няма да ти стане. Добре, обаче трябва да си изработиш. Е, кажи, какво трябва да направим? Виждаш ли она мутра там с голата глава? Ето ти тоя вестник, както е на вид, така, че го мунеш у главата. Ако го удариш у главата с тоя вестник, ще ти дам една ракия, една салат. Готово бе, че го ударим, бе. Отива той при мутрата, удра го с вестник и вика: Кире, къде одиш ти, бе? Ко правиш, бе? Леле, от кога не съм те виждал, значи така ми беше мъчно за тебе. Чекай, аз се кам Киро, бе. Къде не се каш Киро, бе? Не се причи, не си Киро, бе. Абе, не се кам Киро, аз кам Пешо. Пешо ли? Леле, как приличаш на Киро, мале. Извинявай, брат, че извинявай, значи препознах се. Извинявай. Връща се обратно, сяда, оня го черпи една ракия, една салатка, умира от яд. Вика, аз сега пак ще излъжим, пак ще накарам. Слушай сега, една ракия нищо не е. Сега ще черпим две ракии и две салати, ако отидеш го дариш още под главата с вестника. Готово, че го дарим, ще го надарим. Отива, удра го главата, вика: Кире, ти си одема излага. Това си ти, моля ти се, ония близнак нема, значи само си ти. Абе, чекай бе, човек, бе, аз не съм Киро, аз съм Пешо, бе. Я погледни паспорта, какво пише тук, Пешо. Мале Пеше, леле Пешо, извини. Пешо, извини, значи леле как да приличах на Киро. Значи много се извинявам, а случват са такива работи. Отива обратно, сяда, оня го черпи две ръки, две салати, мутрата му писнал и се качил горе на балкона, седнал там на една маса. Тогава нашия пак му казал: те са, ако ти ще го дари вестник у главата, една бутилка уиски и пет кутии шоколадови бомбони. Готово е, че го дарим, бе, отива, качва се горе,
трес с вестника у главата. Абе, Кире, ти тука ли си седнава? Я до един път, два пъти го драх с вестника, мислих си ти, бе. Какво трябва да направи човек, за да отиде на небето? Пита лекаря децата. Епа, трябва да умре. Така, а преди това? Да извика лекар да му помогне. Лекар отива в едно село и решава да запознае селените с оказване при бедствие на първа помощ на пострадал човек. Среща един селен и го пита: Вие какво бихте направили, ако вашето дете глътне ключа от входната ви врата? Е, па какво ще направим, че влеем от прозорец? Лекар мери температурата на пациент, почва да си търси по джобовете нещо, а пациента го пита: Какво търсите, докторе? Абе, искам да ти напиша рецепта, ама не мога си намеря химикалката. Сложихте ми я под мишницата, докторе! Един шоп вика на другия шоп. Е, Кире, шапката си сложил обратно, бе! Траве, ти откъде знаеш на къде ще тръгна? Лекар се кара на опериран от него пациент. Вчера, когато ви докараха тука, значи така ритахте, така викахте, така псувахте, едвам сте ви сложили упойката да ви направим операция. А па твоя приятел и псува, и вика, и скаса, и покривки, скаса, и чаршафи. Ма може ли такова нещо? Ние ви оперираме за ваше добро. Не бе, докторе, ние дойдоме само да измиеме прозорците на болницата. Мутра отива на кино, купува си билет, влиза, след малко се връща, купува си още един билет, пак се връща, купува си още един билет, така 10 пъти и касиерката му казва: Ако сте 10 човека, купете си наведнъж 10 билета. Какво се връщате 100 пъти? Не, а един съм, сам съм, ама колко пъти влезем вътре от тъмното, некои ми къса билето. Две мутри застанали до една шахта и броят. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Минава гражданин и ги пита: Прощавайте, какво броите? Хващат го, хвърлят го в ямата и казват: 10, ара си одиме. Жена, дъщеря и зет над пияница, който вече умира, застанали и си говорят. Жената казва: Ох, какво погребение да му направим, първокласно ли? Дъщерята се обажда: А, първокласно, може и втора класа. Зетя се обажда: Абе, и трета класа не е зле. Пияния леко се събужда и се обажда: Жена, ако искате, можеш учи да я пиша. Когато Киро комшията почина преди 6 години, не го взех така много трагично. Ама те сега, след 6 години, много ми е жал за него. Е, защо па че сега ти е жал, бе? Еми, ожени са за жена му. Мъж се учи да плува в морето, а жена му вика от брега: И не пий толкова много, що чакараш! В голям хотел
гражданин се върти във въртяща врата, не излиза ни от ляво, ни от дясно, ни навънка, ни навътре. Идва портиера, спира вратата и го пита: къде си тръгнал, бе? Забравих, бе, братче, излизам ли, влизам ли? Срещат се двама приятели, единия пребит и другия го пита: кво става, бе, братче, кой те преби така? Жена ми. Е, що? Ами върна са трезвен и тя не ме позна. Жена започва да се кара на мъжа си, който е пияница. Как те не е срам, бе, алкохолико? Виж си на какво приличаш, бе. Погледни се, бе. Да знаеш, още утре отивам, подавам заявление за развод. Ще те остава. С тебе повече не мога да живея. Добре, бе, добре. Иди се разведи. И като излезеш на площада, на другия ден хората ще кажат: виждате ли я та? И Киро пияницата я остави. Мъж и жена си говорят, жената казва: ох, на ония свят в рая сигурно мъжете и жените са по-отделно. Е, поразбира се, иначе къв рай ще е това. В аптеката. Добър ден. Имате ли детски витамини? А, Б или С? Не има значение, детето не може да чете. Жена позира на художник, непрекъснато се гримира, черви се, пудри се, художникът търпи, търпи и накрая казва: госпожо, аз ли ще рисувам или вие? Дете драска с пирон по скъпа кола. Собственика идва, хваща го, тък му да го удари, идва майките. Какво искате от детето? Не, не, просто исках да ви питам, на колко години е невъзпитания ви син? На 12. Ага, значи е късно за аборт. Дете посреща баща си, който е полицай на вратата, и му каза: тате, хванахте ли лошите чичковци? Фанаме ги, мой томче, фанаме ги. Я ми отвори този буркан с маслини, защото аз не мога да го отворя. Готово, сега ще го отворя. Почва да чука по буркана и ка: полиция, отворете! Мъж и жена се скарали вечерта, жената се легнала в спалната, мъжът легнал в кухнята. През нощта се чува женски писък: помаш, помаш, изнасилиха ме, помаш, изнасилват ме, помаш! Мъжът изкача, отива в спалната, вижда един погащ, изкача от прозореца, обръща се към жената: кво стана, ма? Кво стана, ма? То сме изнасили два пъти! Ти що не извика още първия път, ма? Първият път помисля, че си ти, ама като му повтори, разбрах, че не си ти. Добър ден! Идвам да застраховам колата си при вас. Много добре сте решили. Точно при нас, да знаете. Каквото и да се случи с колата ви, дори да изчезне, ви даваме чисто нова кола. О, ще моля тогава застраховам и жена ми. Редник отива при ефрейтора и казва: ефрейтор, жена ти дойде при теб. Жена ви дойде при вас, поправя го ефрейтора. При нас беше вчера, не иска дойде при теб. Води се дело, разпитват обвиняемия. Кажете, обвиняемия, какво сте направили, какво се случи? Ко се случва? Аз се връщам от 3 месеца командировка, аз съм шофьор на тир. И след 3 месеца връщам командировка вкъщи, гледам жената леко разголена, гледам прозорец отворен
един тича по гащи по тротуара, фана шкафа и го фърлих по него. Така, вие какво ще кажете, питат съпругата? Ама какво да ви кажа, бе? То беше едно топло, аз се бях разголила малко. Бях отворила прозореца, защото беше топло. Мъжа ми дойде, погледна през прозореца, хвана шкафа и го фърли от прозореца. А вие какво ще кажете? А кой ви кажа, бе? Аз сутрин да ви кажам, бегам по гащи пред блоко за здра. И както си бегам, един шкаф ми се наде на оглот. Питат четвърти си видето. А вие какво ще кажете? Аз нищо не имам какво кажем, бачи. Я нищо не видох. Я бех у шкафо. Старшина се кара наредник. Абе, колко път ти казах, бе, че Карл Маркс и Фридрих Енгел не са мъж и жена, а са четири отделни човека. И слава на СДС изобщо не е човек. Баща се кара на сина си. Колко път ти каза, бе? Колко път ти каза на тебе? Да учиш, бе, да не имаш двойки. Ти дневникът, всичко е с двойки тук, бе. Може такова нещо? Виж си бележника, бе. Абе, колко пъти, бе? Аз баща ли съм или какво? А не знам, питай мама. Учителката задава въпрос. Деца, кажете ми, какво е това танц? Иванчо дига ръка. Кажи, Иванчо, и внимавай какво ще кажеш. Не, не, това е вертикален израз за хоризонтални желания. Жена гони такси. Таксито спира далече от нея, стига до шофьора и му казва. Прощавайте, свободни ли сте? Не, аз съм женен, обаче таксито е свободно. Мъж легнал пред парламента, идва полицай и го пита. Ко правиш, бе? Що лежиш тук, пречиш? Правим гладна стачка. Всичко гладува по домовете си вече. Тук няма глад. Аре, бегай с другите. Млад момче казва на девойка, с която танцува. Прощавайте, обаче вие сте нещо великолепно, нещо красиво, нещо страшно. Вие сте като богиня. Нещо много красиво. Съжалявам, че не мога да кажа същото за вас. Па защо не излезеш като мене? Докарват ранен при автопроизшествие. Сестрата бърза да напише картона. И така, име? Иван Кирев. Години? 42. Женен? Не, катастрофа с кола. Мъж се събужда в изтрезвителното, поглежда доктор и ка. Докторе, добре ли съм? Не знам, бе, аз съм Свети Петър. Теляк прави масаж на клиент. След като свършва масажа, удря го три плесника по задника, а клиента пита, и това ли влиза в масажа? Не, звънеца не работи, това е знак да влезе следващия. Докторе, ако ми има нещо, не ми го казвайте на латински да ме плашите, а направо ми го кажете на български. Добре, що ми искате на български? Мога да ви кажа, че вие страдате от мързъл. А сами го кажи на латински, па го кажам на жената. Бабичка на смъртно легло, над нея седи стареца. Да знаеш, още щом умреш,
На другия ден ще дойда при теб. Не мога да живея без теб. Идвам при теб винага. Сакани идеи бързава. И чакай да свърши Касандра 2-3 месеца, че кадош да ми го разкаш. Докторе, вчера ме прегледахте, какво ми е? Казах ви. Вие се нуждаете от почивка. Видяхте ли езика ми? Той най-много се нуждае от това. Мъж лежи една седмица в болницата, идва лекаря при него и казва: как съжалявам за вас. Една седмица лежите в болницата, а жена ви нито един път не дойде да ви види. Тя е в друга болница. Така ли? Ма това е ужасно. Да, ма тя започна първа. Жена казва на мъжа си: скъпи, докторът ми каза да се насоча или към планина, или към море за около 40 дена. Ти какво ще кажеш? На къде да се насоча? Насочи се към някой друг лекар, ма. Лекар преди операцията подготвя пациента, отива до чешмата и казва на сестрата: сестра, дайте ми спирт. Болния се обажда: докторе, много ви моля, пийте след операцията. Клиент сяда на масата, извика сервитьора и му казва: гъбите, които ядах оня ден при вас, се оказаха отровни и ми правиха промивка в пирогов. Така ли? Зарадвал се сервитьора. Хе-хе! Значи аз спечелих бази с управител на ресторанта. Мъж отива на лекар и казва: докторе, нещо ме боли стомаха. Какво ядахте с нощи? Ами, телешко с грах. Така, грахът много ли беше? 185 зърна. Ама как може да бъдете толкова точен? А вие какво мислите, че правя, докато жена ми говори? Жена отива на операция и казва на доктора: искам да ми направите пластична операция, да опънете лицето ми, да стане като на младо момиче. Готово, казва лекаря. След операцията тя се оглежда в огледалото и казва: ах, вие, докторе, сте вълшебник! Каква хубава сте ме направили! А каква е тази бемка тука на брадичката? Това ви беше попът. Дете пита баща си: татко, вярно ли е, че червеният цвят на лицето е признак на здраве? Точно така, моето момче. Защото вчера срещнах Иванчо и го видях, едната му буза беше по-здрава от другата. Двама пияници си говорят: Кире, ти разбра ли с нощ какво е станало с Пешо? Какво е станало? Пешо с нощ се напил, срещна си приятели, после го срещна на някаква компания, го фанали, го пребили от бой и на сутринта полицията го намерила, целия плува в кръв. Глупости! Пешо изобщо не може да плува. Всички гледаме рис печели, рис губи. Една бабичка и се пара да излезе, застава и я питат: бабо, жълта карта от кръстословицата. Б9!
Обръщат картата, мина. Започва траурния марш. Том, том, тадам, том, тадам, там, тадам. Съжалявам, бабо, съжалявам за вас, но ударихте мината. Да ги, ама то смарт, дед го пуснати, значи ли, че печеля безплатно погребение и ковчег? Мамо, защо татко има толкова малко коса на главата? Ами, защото мисли моето момче, непрекъснато мисли, защото е умен. А, затова ли твоята е такава дълга? А, прощавайте, вие ли сте приятели на Киро? Да, аз съм. Ами, преди малко го вкараха в болницата целия пребит. Не може да бъде. Как ще го вкарат в болница целия пребит? Преди два часа го видях с едно много хубаво момиче, с много големи гърди, дълги крака и страшна симпатяга, с къса рокличка. Е, да, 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 точно това е. Жена му също го е видяла. Тате, ти продължаваш ли да растеш на височина? Пита дете баща си. Не, защо? Не, защото гледам, че главата ти расте над косата. В болницата стоварат петима души ранени, сестрата тича и казва: Ма прощавайте, по телефона казахте само двама. Трима блъснахме на път за сам, казва шофьора на линейката. Жена отива при екстрасенс и казва: Чух, че вие може да говорите с мъртвите. Да, разбира се. Може ли да поговорите с моят съпруг? Той преди 5 години почина. Разбира се. Само, че по букви ще четете какво ви казва. Почва да прави сеанса, появяват се букви и пише: Изпрати ми една кутия цигари. Ах, горкия той закъсал там за цигари. Добре, значи благодаря ви много. Отива при сина си и казва: Сине, днеска говорих с баща ти. Той каза да му изпратим цигари, закъсал за цигари. Така ли? А пита ли го къде е, в рая или в ада? Да знаем къде ги пратим. Ох, това забравих да питам, ама. Той поиска цигари. Щом не е поискал кибрит, ясно ми е къде е. Пиян младоженец попът задава въпроса в църквата. Вие съгласни ли сте да се ожените за Цвета Попова, да делите с нея мъки, страдания и радости до края на живота си? За сега до края на седмицата, после ще видим. В Нью-Йорк, голям ресторант, седнали американец, англичанин, французойка и българин. В това време французойката се изпуснала и пръднала на масата. Американецът станал и казал: Прощавайте, аз бях, изпуснах се, много се извинявам. След около 10 минути французойката пак пръднала. Станала англичанина: Извинявайте, аз бях, много се извинявам, изпуснах се. Българина решил и той чакал, чакал, обаче като чул, че тя вече не парди, станал и казал: Са, виж, ако аз отивам до гардероба, ако тая пръдла се насъре, да знаете, че съм аз. Виетнамец спира на една бензиностанция и казва: Добър ден, а дойде тук в България и купи тот мият, където е мой, а тана биднет мен. И тега идкам тук да даде бензин. Имате ли безплатен бензин? Как безплатен бензин, бе? Тук няма такъв, бе.
Как да нема, тука пите има. О, бедуловен, бедуловен. Извинявайте, гречка, тичко е у газо, това у главата. Оттам гречките те правят. Сипва бензин и пак пита. А протавайте, ад понедете, тоди мете, дете ли ви карайте, е мой, искам да отие до Варна. Как мога да стигна до Варна? Варна ли бе? Варна е чак на майната си. Благодаря, майната ти. Тръгва за Варна, на магистралата го спира Катаджия. Документи за проверка. А ти документите на проверка, ето ги, ате това мете, дете мой, ате го купите на битният мен. Сега, сега плямпа бе, за къде пътуваш? Аз отивам чак на майната ти. Жена се оплаква на мъжа си. Е, скъпи, днеска отива на пазара и един простак ме нарече курва. А ти що, ой, щан, където те познават, ма? Двама лоджии се надлъват и един я казва. Да ти кажа, значи, моето куче е страшно, браче. Леле, кво куче е, значи, ма голема работа, значи. За това куче тръгвам един ден така за кръчмата. И подминах кръчмата, то почнава мала. И аз, какво взех, се обърках, се влезнах в библиотека да четем книги. Леле, добре, че кучето ме издръпва. Ми аз за малко да почнем да четем, бе, вместо да, да пием. Дръпнаме, заведем от кръчмата. Ето, това се казва умно куче. Никога няма сбъркам пътя, аз съм с него. Абе, то твоето умно, ма моето па, виж какво е. И какво е твоето? Мото куче, значи, моят и камче, моят чете. Абе, бе. Да, чете, бе. Отиваме на заболека и то почна да лая и да чука по вратата, да драска по вратата, да лая. Викам, бе, не лая. Лайта, лайта, лай. По едно време се чуля, що лай. Га погледах на вратата, то пише доктор Зайчаров. И то, нали, Зайчар. Две жени си говорят за мъжете. Ах да ти кажа, моя мъж, ама от известно време, ма никакъв го няма, ма не си изпълнява задълженията семейните. Вечер легне, мейтай, и не ми обръща никакво внимание, обърне се с гръб и това е. Ох, и моя беше такъв, ама сега вече не е такъв. Така ли, какво направим? Ходих на екстрасенс и той ми даде едни чорапи. И да му ги дам да ги обуя, като отида на работа. И аз му ги дадах, той ги обу. Отида на работа и като се върна, съблече се, като ме схрапчи на кревата. Цяла нощ, такава хубава нощ не съм изкарвала никога. Ме, защо не ми дадеш на мен ни такива чорапи, ма? Ми да, той ми е дал два чифта, ети един чиф. Ей, си ми, изпробвай мъжа си. Вечерта другата се обажда по телефона. Какви бяха тези чорапи, ма? Защо не подействаха ли? Не, ма те подействаха, ма наопак и нещо наобратно. Ми той, като се прибра, мен ма бутна на кривата, отиде в хладилника, взе една краставица и започва да си я завира в задника. О, ма извинявай, забрай да ти кажа, ми той да не е обул чорапите, наопак и ма. Дело за изнасилване, идва първият свидетел. Кажете какво видехте. Аз съм бояджия и бояджиева, бояджийствах, бояджиствах, малко не мога да говоря много културно, от и така съм малко по-така. Няма значение, ние ви разбираме, кажете. Е, па седе я на скелето на втория етаж и как се седе на скелето и видехте това момиче седеше вътре. Гледам, он е там, дека е седнал сега, влезе вътре в аная и я бутна на креват. И после? Ами после и съвлече роклята. И после? После и свали сутиера и свали гащите. И после? И после легна върху нея. И после? После нищо не видох. И защо? Щупи се скелето. И защо? Ами вече бе ме станали 10 човек. Пена и Вуте станали строители, по-точно бояджии. Бояджисват една десетоетажна сграда. По едно време Вуте рекал: Пено, че се напикам. Мале, трябва да слизам сега 10 етажа надолу и па се качвам. Пикай от скелето, бе. Как ма отдолу минава тора?
Е, там има едно шадраванче, ако можеш да го улучиш, никой няма да разбере. Ама че взем да паднем да се отепам от 10-ти етаж, ма. Нема опасност, бе, я ще държим отзад за коланя. Ама че ме държи, дава, ме не изпуснеш. Започнал той да пикае, пяна го държала отзад, това време и се докихало, кихнала, изпуснала го и вут е полетел надолу към шадравана. 3 месеца по-късно в Нью-Йорк си говорят 3 жени. Кои мъже са най-темпераментни? Първата казва, най-темпераментни са мексиканците. Да ти кажа, това са страшни, още като видят и нападат, с очите се бличат, страшни са. Другата казва, не, мога да ти кажа, че най-темпераментни това са англичаните. Те също, те те умаяват, оправят, идея, заминава работа. Глупости говорите и двете, казва третата. Най-темпераментни са българите. Вървя аз по една улица, до едно шедраванче, изведнъж чум някакъв шум, поглеждам нагоре и гледам един с разкопчан дукян, лети към мене и вика, курва! Ценоразпис за новогодишните балове. Снежанка и дядо Мраз 50 долара. Снежанка без дядо Мраз 200 долара. Трима мъже си говорят кой е най-страшният звук и кой кога го е чувал. Първия казва: най-страшният звук беше, когато реката беше замръзнала и аз отидох за риба, изкопах една дупка и почна да чекам рибата и в това време се чу звук на пукане на лед. Да, наистина, обаче пък при мене, знаеш ли, аз бях в мината и най-страшният звук беше, когато се чу чупане на греди и срутване. Третият се обажда. Най-страшният звук при мене беше, когато бех при една чужда жена и беме си легнали с нея, мъжо и дойде, и аз скочих от балкона, обаче оля успя да ме фане за топките. И най-страшният звук беше, когато с зъби се опитваше да отвори джобното си нощ. Два мъже пият ракия, третия не ще и му кажат, що бе, отказали се, бе, вземи пине, бе. Виж как ние пием, па ти не пиеш. Не сме, бе, бро, че я пина малко ракия, че нам ще ме изгони, глека ме студ навънка, че ме изгони, че спим навънка, че умрам от студ. Е, как че разбере, че си пил? Е, как не му разбере, бе, она ми вика да дурем, я като дурем и она като помириш на ракия и веднага ще ме изгони от къщи. Спокойно, бе, след това чедеш чесън, чедеш лук, чедеш риба консерва. И няма да миришиш. Е, добре. Изпил 2-3 ръки, ял риба консерва развалена, ял чесън, ял лук, като видял, че вече на всичко друго мирише, но не и на ракия, прибира се вкъщи, звъни на вратата, а жена му вика отвътре без да отваря. Пак ли се напиме, простак? Не съм пил капчица. Така ли? Я ми духни през ключалката. Духнал мъжа през ключалката, а жената се провикнала. Махни си газа от ключалката и духай с устата. Двама индианци си говорят. Ей, това белите имат много интересни имена, бе. Джонсън, Джон, Смит. Прав си, братко, кучи гъс. През пустинята върви един, влачи една камила, камилата едвам върви, той не може да се справи с нея и вижда една табела поправка на камили. А! Ете това е, сервис намерих. Закарва камилата и казва, приятел, вземи опри тая камила, не ще върви, бе, нещо много е. Дай я на канала. Сложил е той на канала, он е извадил 2 тухли отдолу, ударяла със всичка сила по топките, камилата като хукнала и изчезнала и не се виждала вече през дюните.
Е, да тук умувам и сега как да я настигнем та и се качим, бе, братче. На канало! Татко, казва младеж, Силвия е петото момиче, което ми отказа да се ожени за мен. Спокойно, бе, синко, има време, се, че пострадаш. Мъж, който бил в Африка, донесъл тигрова кожа, събрали се дами и господа. Всички гледат кожата, ахнали от удоволствие, а той казва: Ей, да знаете, на живот и смърт съм се бил за тая кожа. По едно време застана така, или аз, или тигъра. А жената се обаждат. Ма разбира се, тигровата кожа къде-къде е по-хубава. В Нью-Йорк в един магазин пише: Тук има всичко, ако нещо няма, ви даваме 100 долара. Влиза наш българин и казва: Добър ден, може ли един черен презерватив? Моля? Черен презерватив. Един момент, черен презерватив имаме ли? Имаме ли? Не ви ли трябва някакъв друг цвят? Не, черен презерватив. Почва да търсят през целия магазин, идва управителя и той търси и казва: Черен презерватив няма. Извинете, господине, ето ви 100 долара, но все пак защо, пък как се сетихте да искате черен презерватив? Абе, балдазата мъжа й умре, та искам да й поднеса моите съболезнования. Катаджия спира пиян водач на моторно превозно средство и му казва: А сега елате с мен отсреща при оная кола да духате. Шефе, ще моля жена ми, защото мен ще ми е за първи път, няма ти ареса. Двама старци си говорят. Ей, аз доколкото те помням, 500 години бя ми потърт коротво и чаках ми бай Иван да дойде да ни освободи. Накрая дойде Русия и ни освободи, бай Иван го нямаше. След това от германците дойде Съветския съюз и ни освободи, бай Иван пак го нямаше. Не мога разбира, кой този бай Иван? Как да не можеш да разбереш, бе, нали до тебе? Мегове, Иван Костова! Мъж лежи пред един блок, тича при него граждан и казва: Прощавайте, вие паднахте от четвъртия етаж. Ми, как? Не паднах, бутнах, ама. Така ли? Е, че какво стана? Там е работа, че не ми стана. Двама старци си говорят. Кире, ала, ти знаеш ли, че аз май са подмладян, бе? Та ли? Подмладян си, аз също кажа да, ако са подмладяш? Подмладян са, като бе на 2 години не ми ставаше, сега пак не ми става. Две бълхи си говорят. Ох, да ти кажа как съм изтинала, кръста ме боли, живея на един диригент на мустаците и той става пръчкато маха, маха и става течение и ми духа, страшно ми е зле. А ти как си? Ами аз по да ти кажа, аз пък в бикините на една балерина живея, много ми е хубаво, топличко, приятно, удобно, много ми е хубаво. Ох, ще взема се преместа и аз някъде там. След 2 седмици се срещат и едната казва: Ти знаеш ли какво? Аз също го направих като тебе. Преместих се на една балерина в бикините. Много ми беше добре. Маче на третия ден какво стана? И пак се намерих на мустаците на диригента.
Много е лошо, когато отидеш в чуж град, особено някой, който идва в София, не е идвал друг път в София. И много е лошо, когато се върне, когато отиде в София, да не знае къде какво има. Ето този гражданин, който не знал къде има туалетна, видял малко повече зор и решил да попита един, но вече било доста така позакъсняло. Бихте ли ми казали къде има туалетна? Клозет къде има? Клозет? А? А? Клозет ли бе? Мале, къде го намерих то? Лене, слушай бе, клозета, ако можеш по-бърже, ако не, откажи се, брат, че аз ще намеря някой друг. Чакай бе, не, всеки знае къде има туалетна. Добре, брат, че кажи, моля, само ми посочи на къде е. Като тръгнеш на пр... Много там моля, търпър мани го, що ти подейства. Моля за търпър го мани. Даде, като тръгнеш на правша сва. Абе ли свакай, ли свакай, братче, че го пущим, бе, че го побържим, бе. Сва, свиш на дясно, ще тър. Благодаря ти, то свърши, брат, че няма смисъл. Търтаръкай си. Жена се кара с мъжа си, голям скандал, и накрая казва: ох, как искам да дойде Господ и да ме прибере. А да, той е луд като мене. Момиче казва на младеж: ако още един път ме целуниш, ще бъде твоя цял живот. Благодаря за предупреждението. Чао! Влиза гражданин при доктора и казва: докторе, В ушите ми растат картофи. Така ли? Много интересно. Да, наистина е интересно, защото аз посадих моркови. На студент му се пада на изпит да говори за Пушкин. Негов приятел го посъветва: слушай бе, говориш какво говориш, от време на време казваш Пушкин. Пушкин. Он е разсеян, професора не ми да те усети. Влиза наше и започва: добър ден, Пушкин. Вчера имах среща с едно момиче, много хубаво. Към 7 часа ни беше среща. Пушкин. И тя позакъсня с около 15 минути, Пушкин. И дойде обаче с една къса рокличка и крака един дълъг, един хубав Пушкин. И даже роклята й беше толкова къса, чак до Пушкин. И едни големи гърди, Пушкин. Отидахме в нас, легнахме, Пушкин. Професора се обажа: стига с това Пушкин бе, дай нататък. Професор задава въпрос на студентка: кажете ми, каква е разликата между трамвай, професор и студент? Между професор и студент разлика няма, под трамвай не съм лягала. Двама пияници си говорят: ти разбрали бе, Кир в болницата. С него се случи най-лошото. Кво стана, бе? Умри ли? Не, казаха му, че никога повече няма да пи. Дама влиза в месарски магазин, хубава, стройна. Добър ден, може ли да ми теглите едно пиле?
Пиле немаме, обаче ако искате, мога ви тегла една патка. О, не. Бихте ли ми притеглили този бифтек? Да ви го начука или да ви го нацепя? Ами, добре, айде теглете ми един език. Приятел, да ти кажа право, имам един голям и един малък проблем. Я кажи малкия, мога ти помогна. Малкият проблем ми е, че не мога два пъти. Епа тогава карай по един път. Е, там ми е големия проблем. Учителката задава въпрос, Иванчо дига ръка, а въпросът е следния. Каква е разликата между България и Луната? Аз ще ви кажам каква е разликата. На Луната няма живот, а в България все още има. Мъж отива в американското посолство, иска виза за Америка и го питат за какво. Баща ми от 10 години живее там и сега е болен, ослепял е. И иска да отиде да го гледам. Тогава му казват, защо не го извикате тук да дойде да го гледате? Аз ви казах, че баща ми е сляп, а не луд.